И здравейте, фенове на Brutal Chickens, аз съм Митко и това е поредният епизод на Minecraft туториал. Днес ще ви покажа една автоматична ферма за дървета. Така, това е простата Redstone системка, която ще ви трябва. Ето това е, ще ви трябват пистани. Аз съм я направил малко, вие може да си направите колкото си поискате голяма. И така сега ще ви демонстрирам как работи. Ето тук си влизаме с саплинг вала. И така. Пред пистана тук поставяте дървото и с бонмил ние цъкате с бонмил, докато не порасне самото дърво. Като порасне на третото клубче на мене, сега няма как да ви покажа. Не има, също ще го щупа. Ето, като порасне дървото, той е високо до тук. Или до тук, така. И сензорът го засича, като стане високо ето тук. Ето, примерно тук, като оставя блок, сензорът веднага го засича. Ако го оставя тук, естествено няма. Така. Сега ще ви покажа как се прави. Така, избирате си каквото искате да е материал. Няма значение стон, каблстон, така нататък. Пистани ще ви трябват. Glowstone, Redstone Torch и Redstone Repeater. Така. Първоначално си избирате къде ще ви е самата ферма, къде ще се намира. Точно, нали, къде се посаждат дървета. Така ме тук ще ви се посаждат дървета. Няма значение, нали. И правите така, слагате пистани, 4 пистана. Така, 4 пистана така. След това слагате още 2, така отгоре. И така. В смисъл, за да е по-красиво, ето както видите, аз така съм го направил. В смисъл, за да не се виждат средните 1, 2, 3, 4. И тук височината. За да е по-след, ако искате да слагате такова Glowstone, за да не е мрак, ето тук съм сложил Glowstone. Така, правите до 4. Така. Така. Правите една, 2. На третото купче не слагате нищо. И така догоре. Ето тук слагате един торч отдолу. Тук слагате... Къде ми е Redstone? Redstone. Аха. Така. Един Redstone Dust. Слагате тук. А тук е един Redstone Repeater. Така. От тази страна тук, ето това не го... това тук не го слагате. Това тук не го слагате. Така ще го след това. Сега от тази страна... Ей, защо го махнах това, бе? От тази страна правите същото. Ето така. По този начин. На третото купче отново трябва да има дупка. Така. Ето от тук насам. Тук слагате Redstone. Само Redstone. След това позагаждате така, ако искате. Така. Ето тук. Тук слагате купче. Така, не. Ако искате, примерно, да ви се... Ако имате чест, нали, да си сложите тук чест, за да може да отворите, ако че го махате. И го правите така. И се отваряте. Така. И го правите по-компактно. Така ме това го чупите и слагате така да е по-светло. И така, това е само едната част. След това, за да се задействат и пати тук, ще дойдеш да тук. Добре. Така. Ето ви ги пистените. Слагате тук един торч. След това отгоре слагате нещо. Няма значение като ще ни бъде. Не ви буклука, така извинявам се. След това тук слагате още точно аз съм направил, да. Тук слагате Redstone, тук е Redstone Torch. И тук още един. Беше много чакай сега. Така, отдолу съм го сложил. След това така, да. Така. Добре. И
това тук купаете и слагате повече там един редстоун, след един редстоун точно, за да изключите всичко. След това свързвате веригата така, тук. Същото нещо, което ще трябва да направите е тук слагате още един ред на стена и там, какъвто искате да трябва. Ето, така ще изглежда. След това тук аз ще го направя по-малко фермите, ще направя 4x4 пистолите. Вие може да си направите колкото си го искате, това няма никакво значение. Колко станаха 3, 4. Така. След това тук си го заграждате, нали? Така. Така след това правите и тази страна. Тук ако искате, за да не слагате така и слагате глоустона. И сега ще покажа и останалата редстоун система. Тя е много проста, едно просто свързване и много един сензор трябва да се получи и това е. Просто нищо свързване няма. Това ще го дооформя после, защото сега няма никакъв смисъл. Така да го правя. Да. Ето ви ги вашите такова. Ще ми избяга думата от пистени. Слагате един точ, така, за да се пуснат долни. След това над тях слагате материал, който да е. Ето, много просто. След това тук слагате точо отново. И след това отгоре слагате отново точно, за да се пуснат и останали. Сега остана само горният ред, който отново да слагате някакъв материал. Ето сега всичките са пуснати. Сега целта ни е да ги деактивираме. Така. Ето тук махаме това купче. Слагаме тук, слагаме един торч, redstone торч. Сега тук слагаме redstone тук. Взимате репитърите и слагате тук репитъри. И от тук започвате вече с редстоуна до тук. И в момента всичко се деактивира. Ето, деактивираме всичко. Сега тук това го махате, слагате един редстоун репитър и тук един долу редстоун торч, за да това е втория сензор. Ето, вместо всичко. И сега вие сте готови с вашата ферма за дървета. Ето една проста редстоун системка и ти си какъв си ти бе. И така. Надявам се да ви бях полезен. Аз бях Митко от Portal Chickens и довиждане до следващия урок.